Много съм доволен да видя, че повечето общини напълно са решили този въпрос и затова обсъждат други проблеми, пиейки кафе. Но за тези, които все още се интересуват как да подобрят проблемите, водните проблеми, с които се сблъска България, ние сме формирали един прекрасен панел, който включва Иван Иванов, Нена Кева, председателя на Българската асоциация по водите. От Габрово имаме архитект Мирасчир до мене, Ангел Джоров, който е кмет на Самоков, Илиян Милев, директор на ВК Русе и разбира се Станислав Станев, изпълнителен директор на Veolia и Софийска вода. Нали така, бе? Горе-долу. Ако сгреша нещо, те ще ме поправят. Да, заместно. Сега, проблемът, който днеска ще разглеждаме, идеята е да проведем дискусия, която е по-скоро работна дискусия. Какво може да се направи? Много общини се сблъскаха с недостиг на вода тази година. Този недостиг на вода, разбира се, гледайки по медиите, човек може да си помисли, че за пръв път в тази година има недостиг на вода и разбира се, сигурно правителството по време на недостига на вода е виновно. Нещата не са точно такива. Има много общини в България, които не са си изградили съответно системите, които са необходими за добро водоснабдяване. Знаем, че има наследени огромни проблеми с загуби на води. На някои места те стигат над 90%, нещо, което аз не мога да повярвам, обаче е така. В същото време има и общини, които са шампиони в намаляването на загубите на вода. И тук сме подредили, разбира се, Софийска вода и ВК Русе, които имат много добър опит в тази посока и искаме така да го споделим в работен план. Но върху всичките тези проблеми се наслагват и проблеми, които са сравнително нови. Те не са толкова остро видими, но постепенно, нали, климатичните промени бавно ни сваряват, като жабата в Тенджер. И тази година, като че за пръв път, поне на мен така ми се струва, проблема с климатичните промени застана в центъра на дебата в България, за да си дадем сметка, че отгоре на всички проблеми, които ние имаме с инфраструктурата и по принцип с управлението на водите в България, инвестиции и така нататък, се добави един нов усилващ фактор, който вече става много видим. Тази година беше за трета година сериозно засушаване. Разбира се, това не е първото засушаване в България. 1995-2005, ако се наложи, има един 10-годишен период такъв. Но това, което виждаме сега, може да се засили и отрази. Аз имах един слайд, не знам дали може да пуснете, просто това е малко злоупотреба с моята роля на модератора. Не е редно да пускам на слайдина, но просто искам да ви кажа нещо. Ако го пуснете, ще ви кажа. Това, което искам да ви покажа, е една картинка на по-задълбочения проблем с водите. В България, освен това пише Албена Суш, ако го има въобще. Ако го няма, здраве. Да. Това е една графика от списание Nature. Списание Nature е, може би, водещо списание в света на научни публикации, които са направили много сериозен анализ върху стресовете и рисковете и падането на качеството на почвите в Европа. Благодаря. Много благодаря за това
поведение. Нека чуем как стоят нещата в Самоков. Ангел Джордов е кмет на Самоков, оттам минава голямата вода, питейна вода на България. Колко души пият от вашата вода? Благодаря, господин Попов. Не мога да кажа точно число, но може би ще се окаже, че 1/4 от населението на България пие вода, която идва от територията на община Самоков, тъй като знаете, цяла Столична община се водоснабдява с вода, която идва от Самоков. Редица други общини, като Долна баня, Ихтиман, разбира се, цялата община Самоков, ние като територия сме една от най-големите общини в България. И понеже казахте и вие, господин Иванов, една дума се хващам за нея, подценяване на проблема. Сега, изначално не звучи логично община като Самоков, която е в планината и която има такива водоизточници, да трябва да има проблеми с водоснабдяването, а всъщност и ние имаме такива. И това се дължи до голяма степен именно на подценяване на проблема в годините и десетилетията назад във времето, защото като имаш един от най-важните ресурси в изобилие, някакси не мислиш как да го пазиш, как да го съхраниш. И с липсата на инвестиции в водопреносната мрежа системно в годините назад, сме в ситуация, ако има общини, които са равнинни с липса на водоизточници, при тях има сериозни проблеми с водоснабдяването. Ние като планинска община с много голям воден ресурс, на практика имаме населени места, в които летните месеци при нас има безводие. Разбира се, проблемите са тези, които ви изброи господин Иванов, с лошото качество на водопреносната мрежа, с стари тръби, с много големи загуби, това, което и вие казахте, в пъти, това, което тръгва от водоизточника и стига до потребителите, в пъти са загубите в проценти. И ние като община също се борим с тези проблеми. Сега ние, ако има някакви позитиви, които може да се извлекат от COVID-кризата, пандемията, която надявам се отмина, какво се случи на общини, които са в съседство на големия град, в случая на Столична община и на София, хората тръгнаха, като ни заключиха по апартаментите, тръгнаха да си купуват къщи, за да имат къща с двор. И Самоков има 24 села. Трябва да кажа, че откакто почна COVID-пандемията, в момента много трудно можеш да намериш къща, която да си купиш. Всички къщи са купени, ремонтирани. Има хора, които петък, събота и неделя, особено в по-топлите месеци, са на територията на общината. Има хора, които пътуват, дойдоха и пътуват всеки ден до София и станаха жители на нашата община, което за нас като община е нещо прекрасно, но има села, които населението в летните месеци особено се увеличава в пъти. Едно село, ако е на хартия на 150 жители, има по 600, 700, 800 жители, такива, които дойдоха и заживяха на територията на общината. И оттам проблемите с инфраструктурата, основно пътища и водопроводи, така като че ли се засилиха и общината е изправена пред едно предизвикателство да отговори на хората, на нуждите на хората и така да се решат тези проблеми. Как ще се решат? Разбира се, с системен подход, това, което каза и господин Иванов. И тук трябва да подчертая, аз предишните ми местоработи съм имал от днешна гледна точка да кажа и да благодаря удоволствието да работя с Софийска вода и с Veolia. На територията на община Самоков и на всички общини в Софийска област оперира държавното дружество ВиК София. Сега аз имам база за сравнение как работят двете дружества. Разбира се, едното е частна компания, другото е държавно дружество. Всичките сме наясно, че държавата, в това число и общините, сме като че ли по-лоши стопани от частната фирма, но има редица проблеми, които от една страна е държавното дружество, от друга страна е общината и трябва заедно ръка за ръка. Повдигнахте
някои много интересни въпроса. Единият е за промяната в потреблението. Нали, това го видяхме, виждаме го всяка година всъщност по Черноморието. Дори стана дума, един от основните казуси, който се развяваше по медиите, беше село Приселци, което аз по някакви причини познавам от едно време. И някой каза, че там били построени 300 басейна, не знам дали това е така. Но има много басейни, така или иначе. В един момент през едно малко село, което е с една водна кула, се подлага на един огромен стрес на потребление през лятото. И това е подобно на това, което казахте, пък за връщане на хора и пренасяне на хора извън София по време на COVID. И те много често се случват в доста сериозни потребители. Другото нещо за инвестициите и за планирането. Ние имаме една такава национална черта, може би. Първо да търсим инвестицията, след това да мислим какво да правим с нея и накрая какъв проблем трябва да се реши. Вместо обратно, първо да разберем какъв проблем трябва да решим, след това да направим планиране, накрая да търсим каква инвестиция е необходима за това планиране. И в този ред на мисли, вие споменахте също и опита на Veolia и Софийска вода. Veolia има и Софийска вода имат много интересен опит с решаване на тежка водна криза. В 1995 година София беше с режим на водата. Сега защо не? Това е въпрос към Станислав Станев. Благодаря. Аз имам няколко слайда, с които да внеса малко оптимизъм така, в разговора, понеже наистина... Това е рибите в перуската ръка ли са? Да, това е начинът, по който трябва да изглеждат реките ни. Ще ви покажа няколко визуализации, съвсем кратичко. Може, всъщност аз може би трябва да отбедя. Благодаря. Много благодаря за това въведение. Нека чуем как стоят нещата в Самоков. Ангел Джорджов е кмет на Самоков, оттам минава голямата вода, питейна вода на България. Колко души пият от вашата вода? Благодаря, господин Попов. Не мога да кажа точно число, но може би ще се окаже, че 1/4 от населението на България пие вода, която идва от територията на община Самоков, тъй като знаете, цяла Столична община се водоснабдява с вода, която идва от Самоков, редица други общини, като Долна баня, Ихтиман, разбира се, цялата община Самоков, ние като територия сме една от най-големите общини в България. И понеже казахте и вие, господин Иванов, една дума се хващам за нея, подценяване на проблема. Сега изначално не звучи логично община като Самоков, която е в планината и която има такива водоизточници, да трябва да има проблеми с водоснабдяването, а всъщност и ние имаме такива. И това се дължи до голяма степен именно на подценяване на проблема в годините и десетилетията назад във времето, защото като имаш един от най-важните ресурси в изобилие, някак си не мислиш как да го пазиш, как да го съхраниш. И с липсата на инвестиции в водопреносната мрежа системно в годините назад, сме в ситуация, ако има общини, които са равнинни с липса на водоизточници, нали, при тях има сериозни проблеми с водоснабдяването, ние като планинска община с много голям воден ресурс, на практика имаме населени места, в които летните месеци при нас има безводие. Разбира се, проблемите са тези, които ви изброи господин Иванов, с лошото качество на водопреносната мрежа, с стари тръби, с много големи загуби, това, което и вие казахте,
в пъти това, което тръгва от водоизточника и стига до потребителите, в пъти са загубите в проценти. И ние като община също се борим с тези проблеми. Сега ние, ако има някакви позитиви, които може да се извлекат от COVID-кризата, пандемията, която надявам се отмина, какво се случи на общини, които са в съседство на големия град, в случая на Столична община и на София, хората тръгнаха, като ни заключиха по апартаментите, тръгнаха да си купуват къщи, за да имат къща с двор. И само ако има 24 села, трябва да кажа, че откакто почна COVID-пандемията, в момента много трудно можеш да намериш къща, която да си купиш. Всички къщи са купени, ремонтирани. Има хора, които петък, събота и неделя, особено в по-топлите месеци, са на територията на общината. Има хора, които пътуват, дойдоха и пътуват всеки ден до София и станаха жители на нашата община, което за нас като община е нещо прекрасно, но има села, които населението в летните месеци особено се увеличава в пъти. Едно село, ако е на хартия има 150 жители, има по 600, 700, 800 жители, такива, които дойдоха и заживяха на територията на общината. И оттам проблемите с инфраструктурата, основно пътища и водопроводи, така като че ли се засилиха и общината е изправена пред едно предизвикателство да отговори на хората, на нуждите на хората и така да се решат тези проблеми. Как ще се решат? Разбира се, с системен подход, това, което каза и господин Иванов. И тук трябва да подчертая, аз предишните ми местоработи съм имал от днешна гледна точка да кажа и да благодаря удоволствието да работя с Софийска вода и с Veolia. На територията на община Самоков и на всички общини в Софийска област оперира държавното дружество ВиК София. Сега аз имам база за сравнение как работят двете дружества. Разбира се, едното е частна компания, другото е държавно дружество. Всичките сме наясно, че държавата, в това число и общините, сме като че ли по-лоши стопани от частната фирма, но има редица проблеми, които от една страна е държавното дружество, от друга страна е общината и трябва заедно ръка за ръка. Вие повдигнахте някои много интересни въпроса. Единият е за промяната в потреблението. Нали, това го виждаме го всяка година всъщност по Черноморието. Дори стана дума, един от основните казуси, който се развяваше по медиите, беше село Приселица, което аз по някакви причини познавам от едно време. И някой каза, че там били построени 300 басейна, не знам дали това е така. Но има много басейни, така или иначе. В един момент през едно малко село, което е с една водна кула, се подлага на един огромен стрес на потребление през лятото. И това е подобно на това, което казахте, пък за връщане на хора или пренасяне на хора извън София по време на COVID. И те много често се случват да доста сериозни потребители. Другото нещо за инвестициите и за планирането. Ние имаме една такава национална черта, може би. Първо да търсим инвестицията, след това да мислим какво да правим с нея и накрая какъв проблем трябва да се реши. Вместо обратно, първо да разберем какъв проблем трябва да решим, след това да направим планиране, накрая да търсим каква инвестиция е необходима за това планиране. И в този ред на мисли, вие споменахте също и опита на Veolia и Софийска вода. Veolia и Софийска вода имат много интересен опит с решаване на тежка водна криза. В 1995 година София беше с режим на водата. Сега защо не? Това е въпрос към Станислав Станев. Благодаря. Аз имам няколко слайда, с които да внеса малко оптимизъм така, в разговора, понеже наистина
Това рибите в перовската ръка ли са? Да, това е начинът, по който трябва да изглеждат реките ни. Ще ви покажа няколко визуализации, съвсем кратичко. Ако може, всъщност аз може би трябва да отидем. Вие повдигнахте някои много интересни въпроса. Единият е за промяната в потреблението. Нали, това го видяхме, виждаме го всяка година всъщност по Черноморието. Дори стана дума, един от основните казуси, който се развяваше по медиите, беше село Приселица, което аз по някакви причини познавам от едно време. И някой каза, че там били построени 300 басейна, не знам дали това е така. Но има много басейни, така или иначе. В един момент през едно малко село, което е с една водна кула, се подлага на един огромен стрес на потребление през лятото. И това е подобно на това, което казахте, пък за връщане на хора и пренасяне на хора извън София по време на COVID. И те много често се случват в доста сериозни потребители. Другото нещо за инвестициите и за планирането. Ние имаме една такава национална черта, може би. Първо да търсим инвестицията, след това да мислим какво да правим с нея и накрая какъв проблем трябва да се реши. Вместо обратно, първо да разберем какъв проблем трябва да решим, след това да направим планиране, накрая да търсим каква инвестиция е необходима за това планиране. И в този ред на мисли, вие споменахте също и опита на Голи и Софийска вода. Голи и Софийска вода имат много интересен опит с решаване на тежка водна криза. В 1995 година София беше с режим на водата. Сега защо не? Това е въпрос към Станислав Станев. Благодаря. Аз имам няколко слайда, с които да внеса малко оптимизъм така, в разговора, понеже наистина... Това рибите в перовската ръка ли са? Да, това е начинът, по който трябва да изглеждат реките ни. Ще ви покажа няколко визуализации, съвсем кратичко. Ако може, всъщност аз може би трябва да отидем. Малко по-оптимистичен поглед върху нещата. Сега искам да се обърна към ВиК Русе. Това е също един от добрите казуси. Мисля, че втората в страната с най-малки загуби след Софийска вода. Но вие ще разкажете. Много различно как ги мерим загубите. Да, това между другото е много интересен въпрос, който аз се надявам да се върнем отново и отново към меренето, защото така, общо един принцип в нещата въобще е, че ако не знаеш какъв е проблем, е трудно да го решиш. И меренето, измерването, буквално вие ще кажете в предварителния разговор, ние говорихме за водомери на много места и как вие следите нещата, но заповядайте да разкажете по-подробно. Благодаря. Първо благодаря за поканата. За мен е удоволствие да участвам на този форум и да споделя опита ми повече от 20 години в ВиК Русе. Първо, може би това, което е изброено на слайда, как сме се борили през последната година с горещото лято. ВиК Русе е един от малкото ВиК оператори, които успяха да се преборят с горещините тази година и да няма нито едно населено място на режим на подаването. Това не става автоматично, това става чрез цената на много труд и на хората във ВиК, и на общините, и по места. Нашето ВиК е много по-различно
от Софийска вода. Те са много напред в някои отношения, но ние обслужваме 83 населени места, някои от населените места имат до 20-30 потребителя. И когато има 30 потребителя и 7, 8, 10 км мрежа, няма как загубите да бъдат по-малко от 70-80%. Затова и процентите са много различни за всяко едно населено място. Това, което нас ни помогна тази година е първо много добро познаване на водоизточниците, на мрежите, работата на самите системи, това, което казахте, мерене на водоизточник пред населено място, вътре зониране в населените места и всичко това чрез нови технологии, които може да ги виждаме някъде онлайн, някъде на всеки 24 часа. Другото също, което много помогна, е добрата работа точно с тези по-малки общини, с кметовете, с заместник-кметовете. Има населени места, където успяхме тази година чрез бързи действия да помогнем от едно населено място да подадем вода на друго населено място. В рамките на една-две седмици да се организираме да подменим водопроводи. В Русенска област, територията, която обслужваме, всички водоизточници са подземни. Ние нямаме тези проблеми, които имат други ВИК-та с язовири, с липсата на валежи, но имаме плитки водоизточници, които пък също дренажи, каптажи просто пресъхват, те изчезват. Това означава, предполагам, че имате сериозни енергийни разходи. Да, имаме сериозни енергийни разходи. Там работим в друго направление, подмяна на помпи, честотно управление и така нататък. Факт е, че се справихме, но за да няма и до година, и следващата година такива проблеми, това исках да обърна внимание, че има кметове, с които предварително набелязали сме къде са най-големите проблеми, къде може ВИК да се включи в инвестиционната програма дадени инвестиции, къде кметовете могат да кандидатстват, дали през европейско финансиране, дали чрез национално финансиране. Но в момента на територията на областта се изпълняват на поне 5 места в различни общини, да ги кажем мини водни проекти. Ние приключихме миналата година, и аз виждам госпожа Симеонова, за инвестиции и за заплати. Какво би могло да се направи, за да се отправи този порочен кръг, в който непрекъснато хората питат: добре, на водата, тя дъжда е безплатна, защо аз трябва да плащам за вода? Както казахте вие, тук става въпрос за водни услуги, за един много сериозен комплекс. И също, вие споменахте километрите, които рехабилитирате, необходимо е този темп да се ускори значително, но за да се ускори са необходими повече пари. Едната възможност е да отидете да приплакате на министъра на финансите, другия е да приплакате на Галина Симеонова и третия е да се вдигне цената на водата, вероятно. Така ли? И има един четвърти, който той е забранена тема, защото като се спомене думата концесия, все едно, че говори за епидемия от едра шарка, по-скоро. Но публично-частните партньорства също са някакъв вариант. Как виждате излизането от този порочен кръг на постоянно потискане на цената на водата, което се отразява в последствие в липсата на инвестиции? Същия въпрос с енергетиката, т.е. в безкрайно въпрос. Нито един от начините няма да реши цялостно проблема, трябва да е комбинация от начини. Това, което сме направили миналата година с кметовете на Сливо поле, на Ветрово, на Бяла, на Русе, на Две могили при нас, на Борова текущ проект, е просто да седнем, да видим къде е най-приоритетно, къде е необходимо да се заложат
подмени на водопроводи или на някакви рехабилитации на помпени станции и така, където могат те да участват. Тези пари са държавни, безвъзмездни и те не се натрупват в цената на водата по никакъв начин. Другия начин е Но те са ограничени. Те са ограничени, но те са свръх това, което е заложено в бизнес плановете на дружеството. Другото, което естествено, че е принадена стойност е всякакви форми на европейско финансиране. Но там се изисква капацитет, изисква са кадри, които да напишат проекти, да кандидатстват, да ги спечелят, да не става от само себе си. И след това обикновено се получава, че ги правим в края на програмния период, бързаме да спазваме някакви крайни срокове и някои от тях ги губим, други ги прехвърляме. Чисто аз поне си мисля, че ВиК холдинга трябва да има бюджет за различните ВиК-та, държавата да има също ясна представа толкова милиона или милиарда ще се вложат в ВиК сектора и те дали ще минат през общините, дали ще минат през ВиК операторите, дали директно през холдинга, но тогава е ясно за какво ще бъдат тия пари. Той бюджет има, но не е холдинг. Холдинга си имат бюджет, но не е ясно разпределен къде се инвестират тия пари. Добре, благодаря. Нека сега минем към опита на Габрово. Да. Като говорим за цена на ВиК услугите, естествено това са пряко свързани с разходите. И това решението, които аз виждам за ограничаване на растежа на цените, растеж има очевидно, най-малко, защото има инфлация, две посоки. Тая е дълга тема, може и още, но две основни неща виждам като решение. Едното е наистина въвеждане на публично-частно партньорство, най-вече в договор с гарантиран резултат. Това означава за тези, които не са запознати, експертна фирма да влезе и да реши проблема, който ВиК-то не може да реши поради липсата на експерти. Така ще се получи и оптимизация като цяло в отрасъл, защото няколко фирми могат да решават проблемите на всичките, конкретни проблеми на всичките ВиК оператори и тук наистина холдинга е този, който трябва да е лидер. Също липсва ни лидерство в този отрасъл, за да се... Опита на Габрово, ние разкажете община, за която слушаме по много поводи и причини. И сега ще чуем за водите. Благодаря ви. Благодаря и на вас в аудиторията, че проявявате интерес към опита на град Габрово и община Габрово. Много кратко. Община Габрово, както и Самоков, също е планинска община. В центъра на България. И записах си, съвсем не е подценила проблемът тази година и в годините назад. Какво наследи Габрово от онова дореволюционно време? Наследи един язовир, който се явява изравнител на река Янтра с всичките нейни притоци, за да обере повърхностните води. И това не е всичко. На територията на Габрово има много подземни такива източници и то много. Тоест Габрово се слави действително с един от основните си градообразуващи фактори – подземните води, изворите. Този язовир е създаден в 1967 година, тогава, когато промишлените нужди на град Габрово го изискват.
като вода за промишлени цели. И основно той е изграден в тази посока. И за питейни, но само за 14 малки населени места и град Габрово, и основно за промишлени цели. Днес, когато промишлеността е на друго ниво, този потенциал, който има язовира, включително и неговата надстройка, която по времето на отново преминали години е направена, но въведена в експлоатация 19-та година, дава основанието да имаме един много голям резерв от вода, който би следвало да се предостави на потребителите. Ето го единият водоизточник за населените места. А те са 133. Ще кажете, колко голямо Габрово. Това е като в оня виц, като разбрали китайците, че влакът пътува от София до Варна 8 часа, казали каква е тая голяма страна. Не, това са малки населени места, това са махали, това са населени места с малко обитатели, много къщи, но малко обитатели. И от тук, без да се задълбочава, преценка къде е приоритета на инвестицията, за да се доведе водата до последно. Ще ви кажа, че тази година само 7 населени места от тези, които казах малките, в град Габрово, изпитваха водния проблем, водна криза. Всички други нямаха този проблем. Вярно е, когато казахте, че COVID и не само. Селата са привлекателни за обитаване, защото те дават друго ниво на комфорт, на спокойствие, на семейството, на децата, уюта. Естествено е всеки да го потърси заедно с гаранцията на водоснабдяването. Но пък вие наистина съзнавате, че когато в едно малко населено място се появи един човек с малко повече финансови възможности и си построи добър дом и голям дом и направи и един басейн и сауна, и хоп, водата на селото свърши. Тези неща всъщност са предизвикателства, които търсят своето решение в баланса. Къде да се инвестира, кога да се инвестира. Казах за язовира. Вторият голям шанс и решение, който Габрово получи е... Тоест поне една година не трябва да има избори. Ще може да се каже на хората, че... Добре, за 6 месеца? Няма що да чакам. Вече е направено в 6-ти участие в град Габрово в един обособен участък, именно това персоналното дистанционно измерване. Това го знам от презентацията, която сме подготвили, и меренето на ход, което има чисто психологически ефект върху хората, които реално са с такива водомери. Освен това има и реален резултат, следствие на което сега ще се мултиплицира този именно подход и към други такива обособени квартали в града. Вярно е, абсолютно съм съгласен, контролът категорично трябва да бъде на абсолютно ниво. Естествено, качеството, което се предоставя, трябва също да бъде на 6. За 6 месеца не знам. Ние работим 12 месеца, за разлика от колегите в ВК София. Ние мерим пред всяко населено място. Имаме в града над 12 зони и тях ги мерим, виждаме ги. Аз бих препоръчал малко повече информираност. Хората виждат от ВИК две неща. 5 човека стоят върху дупката, един е вътре и 4 го гледат отгоре, или инкасаторката е решила точно в 10:30 да дойде да му отчете. Те това виждат от ВИК.
Ние, нашото ВиК сме 500 човека. Ние не сме само водопроводчици и инкасатори. В тази връзка сме направили едно филмче за пътя на водата от водоизточниците до града и си мисля, че трябва малко повече да показваме на хората какво всъщност стои зад това да стигне водата до чешмичката в къщи. Аз лично съм ходил да успокоявам хора в 2 часа през нощта, на 40 градуса жегата, като им спрем водата, защото трябва да отстраним аварията. Но такива са ни системите, борим се с тях, ние се борим ежедневно и борбата на нашите служители, тя е единствено в услугата да получават хората 24 часа в денонощието вода. Да, всички не са идеални, не са 100% подготвени, но не трябва само с негативизъм да се подхожда в тая посока. Благодаря. Отново въпроса за комуникацията и обясненията и разбирането, общественото разбиране на водните услуги излиза така като важен тема. Сега искам да отворя панела за няколко въпроса. Запомням, че това, което обсъждаме, не отговорим всички въпроси. Заповядайте. Имате въпроси към панелистите или изказвания за по тези теми, които говорим. Какви са основните проблеми, какво може да се направи в един кратък срок и къде да търсим експертизата. Благодаря на господин Попов, че ме получила среща. Галина Смилова съм ръководител на управляващия орган. Присъствието на двама бивши и настоящи министър на околната среда е трудно, но благодаря за въпроса. В настоящия момент, за щастие или нещастие, бенефициенти не могат да бъдат общини при нас. Мисля, че им дадахме малко глътка въздух и натоварихме ВиК операторите с тази горда задача да бъдат бенефициенти. Тя се оказа доста тежка, не само горда. Но пък за сметка на това ние вярваме в професионализма на този подход, защото аз намирам голяма разлика, когато бенефициенти са общините и когато са ВиК операторите. Това, което спомена господин Милев през тежко страдания проект, който наистина ВиК се приключи за 100 милиона, е, че когато такъв мащабен проект се инвестира и се мисли от хора, които после ще го оперират, инвестицията изглежда по един начин. А когато подобен тип мащабни проекти преди в по-предходния програмен период са се мислили от общините, не всеки път е взимана предвид и оперативната после състоятелност на инвестицията, която трябва да надживее кмета и след това и ВиК дружеството следващите поне 30 години. В отговор на вашия въпрос, към настоящия момент общините могат да бъдат проактивни заедно с ВиК-то да подобрят комуникацията, да продължат да мислят средносрочно и дългосрочно, да са напълно наясно, че гледат в една посока, мислят за едни и същи инвестиции и там, където общините като собственици на инфраструктурата могат да заделят пари, да започнат да проектират вътрешна водопроводна мрежа и канализационна, така наречената най-ниското ниво мрежа, което ние не можем да достъпим с големите водни цикли, да гледат в една посока с проектирането, защото рано или късно се надяваме, че МРРБ ще лидира този процес и държава ще влезе след нас с още по-големи инвестиции, като допълващи, защото в момента малко сме си сменили ролята, би следвало европейското финансиране да е допълващо. За съжаление, ние сега сме водещите. Много се надявам, преди да ми издадат ОПИ-2, следващите 15 години, държавата да поеме лидерството и ние да станем допълващия инструмент на оперативните програми, защото иначе не виждам как инвестициите в ВиК инфраструктурата ще дадат този резултат, който гражданите очакват. Но благодарност пък към бенефициентите, които стоят на масата, към бъдещите бенефициенти да дързаят и молба към кметовете бързо да съдействат на устройствените процедури, защото без тяхната помощ ВиК операторите са безпомощни и само с общи действия наистина може да бъдем успешни. Господин Милев е доказателство, че може. Нещо от името на Министерството?
точно тези общински проекти, за които говорихте преди началото на този разговор. Това са общински проекти, които се финансират от Министерски съвет, от бюджета за 2 години, 2024-2026 година, там около 6 милиарда и половина лева са години, доколкото си спомням. Има доста кметове, които постоянно апелират, че имат изключително голям проблем с водоснабдяването. Ето тези проекти са предвидени точно за такива дейности. Аз апелирам към кметовете на общини да преразгледат тази програма, ако е възможно, и да се съсредоточат средствата в инвестициите по тези проекти точно в водния сектор. Относно проектите по партийна програма „Околна среда“, аз съм малко по-на различно мнение. Госпожа Симеонова може би ще се противопостави на мое мнение, но за мен е недопустимо при 100 милиона воден цикъл да имаш такива кощунствени загуби от порядък на 50%. Това е безобразно. Безобразно. Говорите за Габрово или за... Там имате язовир. Нещата са по-различни от населените места, където няма такива съоръжения. Като средносрочни, дългосрочни цели, според мен трябва да се върви към изграждането на съоръжения, които регулират потока, защото до година най-вероятно ще, или по-до година ще има достатъчно вода и всички ще забравим, че имаше поредица от 4 години суша. Искам да кажа, че съоръженията, които ние управляваме водния ресурс, тях постоянно намаляват тези 4 години. Те не се увеличават. Но трябва да се вземат мерки за другите населени места. В голяма част от държавата, особено в североизточната част и басейна на река Тунджа, нещата са трагични от гледна точка на тока и според данните, официалните данни на Националния институт по хидрология и метеорология. Тази година, този юни месец е най-топлен, както има измерване. Оттока, общо отток на реките, измерен при Устието, е паднал с 70%, за юни месец 70%, като най-изразено това намаляване на речния отток, изразено в Дунавския район, където намаляването достига 82%. Трябва да се търсят и дългосрочни цели, които да гарантират подаването за питейница и нужда на населението. И тук е много важна ролята на кмета на община, защото той е близко до хората, той познава проблемите на общината и според мен той трябва да водиш в организацията и експлоатацията на съоръжения и предприемането на инвестиционни проекти в тази област, защото това е бъдещето, което ни очаква. Ние трябва да сме подготвени за това бъдеще. Благодаря на нашите партньори от Veolia за удоволствието, което имахме през последния час и половина да бъдем част от тази дискусия. Изключително откровена. Благодаря на всички панелисти и на министър Петър Димитров, че лично присъства. Изключително откровена и прагматична. Нещата бяха казани точно така, както са в действителност. За пореден път си даваме сметка колко много работа ни чака и колко по-добре могат да бъдат организирани системите и взаимодействието между централното и местното ниво и между ВиК дружествата и общините, така че да се подготвим, както каза и господин Попов и господин Димитров, за тежките климатични предизвикателства, които не просто ни очакват, а сред които вече живеем. Има много какво да чистим в комуникацията между системите, в финансирането на тази тежка инфраструктура. Инвестиционната програма в държавния бюджет тази година показа, че може да се инвестира държавен ресурс в ВиК инфраструктура. Предстои ни през следващата година
продължи и се надяваме, че ще можем да я фокусираме приоритетно в този тип инвестиции. Благодаря наистина още веднъж и на Виолия за инициативата да имаме тази дискусия в програмата на нашата годишна среща. Не сме свършили още. Вие какво ще направите следващите 6 месеца? Ние вчера, нашия управителен съвет имаше заседание преди да започне годишната среща и признавам, повече се занимавахме с темата за такса битови отпадъци. Там сме си направили график за следващите 6 месеца. Но по отношение на водната тема, със сигурност следващата седмица в петък мога да кажа какво ще направим. Ще имаме среща с министъра на финансите за макрорамката на бюджета за 2025 година и ще се поговорим за инвестиционната програма по член 107 и пакета от инвестиции, който тя финансира, дали можем да ги профилираме, да разделим инвестициите на приоритетни такива и на други. Така че това е първата стъпка с хоризонт следващия петък. До нова година надявам се, че бюджетът ще бъде прият и ще имаме един по-голям ресурс за ВиК инвестиции. Се надяваме, че уверена съм, че с министър Димитров ще можем да координираме усилията и с министър Колетарова тези инвестиции да бъдат целенасочени и да не вървят успоредно с инвестициите на оперативната програма и на други източници, да бъде един комплексен менеджмент. Благодаря. Програма за намаляване на загубите под лидерството на Български ВиК холдинг с използването на този принцип за договори с гарантиран резултат, т.е. публично-частно партньорство, и тя да бъде системно следена през годините, за да постигне някакъв резултат, а не всяка година да докладваме не намаляващи, а по-скоро увеличаващи се средни числа на загубите. И само ще спомена, не говорихме за това, но нека кметовете да помислят и по един друг въпрос, свързан с водните ресурси, именно повторното използване на плачите води, което все повече навлиза в употреба. Господин Попов, извинявайте, можем да репликирам господин Иванов, който каза, предлага национална програма. Ако правилно разбирам, национална програма с финансиране от държавния бюджет, така ли? Аз тук залагам по-скоро на това да има система от мерки, които да се следят, да има исках да се уверя, че правилно съм разбрала. Системност в подхода, а да не е на парче на различни места. Финансирането може да е от различни места. Да, тъй като в ВиК холдинга все пак има един модел, поне така се твърди, нали, ако трябва да правим национална програма или свършим. Да, ние не разбрахме къде е отишъл, така че ние ще бъдем много предпазливи в създаването на различни национални програми за финансиране на нещо. Смятаме, че общата ни работа е да се координираме достатъчно прецизно и отговорно, така, защото наличния ресурс да го инвестираме разумно и икономически обосновано. Не говоря за финансиране, а за подход. И водещата роля да е на кмета. Винаги. Това разбира се. Още повече, че кметовете ги избираме по-рядко, отколкото правителството. Аз независимо от това, откъде идва инициативата, дали от кмет или от централната администрация, декларирам, че ние сме готови с нашата експертиза да помагаме по темата за намаляване на загубите и предотвратяването на безводие в бъдеще, защото природата е по-бърза от нас и ние трябва да се организираме така, че да сме устойчиви. От наша страна ние сме готови да ангажираме експертизата, с която разправяме България. Благодаря. Може би това е най-важната тема и най-важният изход, който след този панел може би ще видим. Действително експертизата е много важна. Той господин Станев на два пъти загадна за едно проектче, да ще кажа, съвсем не скъпо и като проектиране, като анализ, и имаме някакви разчети ние на територията на град Самоков, как да си направим системата на сектори. Имаме прогнозно вече КСС, което наистина е свързано с инвестиция, която е изключително малка. Не винаги да разчитаме на госпожа Симеонова и там 1 милион да похарчим и да напишем във Фейсбук как добре осигуряваме средства.
действително с по-голяма експертиза и на ниво община, тъй като и ВиК оператора му е трудно. Една от първите работи ми беше да създам длъжност главен инженер, на която съм назначил ВиК специалист, да може да се дипломират повече. Разбрах, колегите ще спаднали 10 пъти, не само в ВиК сектора, съжаление, всички технически специалности са така. С разумни средства, но похарчени по най-правилния начин, за мен може така с сериозни крачки да се тръгне напред в решаването на проблема с водните загуби, така че държавата, общините, разбира се, и ВиК дружествата заедно с такива мерки съм сигурен, че по-краткосрочни, не знам дали за 6 месеца, но за година, 2-3, наистина може да има ефект. Считам, че основен фактор в качеството на предоставената услуга е фактора време. Може би да е нюанс, може би да няма основното, но може би е добре наистина да се помисли законодателно във всяко ново проектиране и последващо изпълнение да бъде залаган ония, ще си изразят, датчици и софтуер, който да може да локализира аварията. Защото всички знаем, пука се горе, тече долу. А следствието е, както ние щастливи от квартала, че са им асфалтирали улицата, се молят ВиК да не разбере. Ето този проблем всъщност създава проблем на хората. Едно е да установиш аварията за час, ден, друго е да не можеш да я дори намериш. Съжалявам, не изразявам критика, просто искам да отново да подчертая, че вече живеем във времето, в което би могло действително, чрез поставяне на съответните датчици, да може да се локализира и скалата да може да го показва. Така че това си пожелавам. Благодаря. Да не се случи. Може би трябва държавата да насочи усилия добрите ВиК оператори, които всичко това, което говорите, го има в някои от ВиК операторите, да се мултиплицира в другите ВиК оператори, които не могат да го постигнат. Аз считам, че КЕВР е направил достатъчно подробни таблици, бизнес планове, показатели. Ние докладваме за всякакви неща. Информацията има. Въпросът е тя да се мултиплицира от добрите, да отиде при не толкова добрите. И тогава, може би, доста бързо в краткосрочен план ще се постигне сравнително еднакъв ефект. Не са виновни хората в Самоков, че това ВиК не се справя добре спрямо хората в, примерно, едно село в Русенска област. Затова трябва. Това си мисля, че ще е най-големият ефект. Добре, благодаря. И тук ще приключим. Други обобщения накрая. Ще благодаря специално на нашите панелисти, но преди това само няколко точки просто да ги подчертая, колко е важно това, което господин Милев каза накрая, обмяната на опит между общини и между ВиК-та, защото наистина в България има добри примери, има постижения, има експертиза, въпросът е как това да бъде споделена. Очевидно много е важна комуникацията, за да могат да разберат хората какво представлява ВиК услугите в цялата им комплексност, необходимости от инвестиции и така нататък. Публично-частните партньорства бяха споменати неколкократно, какъв голям потенциал имат. Да, пари, има нужда от много пари, но те трябва да се управляват както трябва. И тук въпросът също и за доброто управление, как да осигурим едно добро управление на водите. Този въпрос е много равнища. Няма да се впускаме в него. Контрола на водните потоци, зонирането и мониторинга, това, което се спомена, че може да в много кратък срок да се направи, да се направят много по-точни и детайлни
контрол на загуби, на проблеми в преносната мрежа. Стана дума и за необходимостта да се работи по-сериозно с малките общини, необходимостта от кадри. Това е един фундаментален въпрос за цялата страна. Интересен беше въпросът за материалите, защото понякога не действаме според принципа не съм достатъчно богат, за да купуваме евтини неща. Многократно беше спомената идеята за двукомпонентната цена. Разбира се, климатичните промени остават един много сериозен въпрос и по всички тези теми ще трябва много да се обсъжда, да се говори, но също и да се действа по възможност много бързо. Нека благодарим на нашите панелисти, благодаря и на вас и приятен обяд.